Добро утро! Добро утро! Сутринта Мекс ни изпрати тайни съобщения с някаква локация и час и сега ние не знаем къде отиваме. Къде ли може да сме? Евче, хайде носи храната, бебето е гладно. Имам за задача да разходя прекрасно хъски с сини очи. Чувствам се много добре от този факт, защото лично аз имам кученце, което обожавам да разхождам, защото по този начин се разтоварвам и на кучето му е много приятно. Така, значи той вече е нахранен, разходен е, изчистено му е. Здравей! Даже малко се успокои вече. Той е на около 2 годинки и е бездомен.